семейство е целият живот. За мен уютът е възможността да бъдеш в пространство заобиколено от ценните за теб хора. Преди си представях идеалния дом, сега просто живея в него. Мечтая за здраво и щастливо семейство. В избора на интериора участваха цялото семейство, но крайното решение беше мое. Кой е любимият момент от деня? Това е сутринта, когато стана и си направи едно кафе и си го изпия на спокойствие. Обичам да посрещам внуците си, обичам да им готвя, обичам да играя с тях.